87 първокласници влязоха в класните стаи на средно училище Никола Вапцаров, град Петрич. В двора на учебното заведение се състояха и официалните ритуали, ознаменуващи началото на новата учебна година. Молебен за здраве, благоденствие и добри резултати отслужи норийският свещеник отец Ангел Кочев. Вижте репортажа от средно училище Никола Вапцаров. Стройна организация, богата програма и усмихнати детски лица в двора на училище Никола Вапцаров. Ученици, учители, родители и гости си пожелаха успешен старт на учебната 2019-2020 година. Най-запомнящ се остава днешният първи учебен ден за най-малките ученици – първокласниците, за които промяната е голяма, обусловена и от ученическата вече отговорност. Те се представиха прекрасно и смело за първи път и на училищно тържество. Здравей, училище любимо, запей звънче с ясен глас. Пораснах в детската градина, а не съм вече в първи клас. С Богом взех си детската градина, първокласник станах тази година. Крепка майка ми щастлива, ученик съм аз. През тази учебна година в средно училище Никола Вапцаров, освен 87 първокласници, влизат и 24 деца в подготвителна група, както и 52 осмокласници. Директорът на средно училище Никола Вапцаров Живко Тулевски пожела успешна учебна година на всички учители и ученици. Скъпи ученици, лятото свърши. Очакват ви дълги дни, изпълнени с уроци, контролни и класни работи. Приемайте ги като проява на вашата воля, упоритост, на жаждата ви за нови знания. И знайте, че няма усилия и труд, които да останат невъзнаградени. Уважаеми колеги, на вас пожелавам неуморно да създавате и пазите най-голямото ни богатство, нашите ученици. Призванието на учителя е да съхрани ентусиазма, вечния стремеж към знанието и да го допълни с мъдрост и опит. Желая ви здраве, духовни сили и упоритост, за да преодолеем заедно трудностите и предизвикателствата на новото време. Нека любовта на учениците бъде най-ценното признание за отговорния ни труд. И в училище Никола Вапцаров учители, ученици и родители прегърнаха благородната кауза за първия учебен ден без цветя, а в подкрепа на лечението на Йоана. Малък учебен театър зад стената към същото училище представи по-рано благотворителна постановка, а събраните средства отидоха за лечението на Йоана. Браво! Нека подобни инициативи винаги носят смисъл на истинската човечност и отношение. Нет плюс. Качеството, което очаквахте.